Поздрави от името на фирма Santos. За нас е голяма чест да подпомогнем процесите на Българския футболен съюз, като дариме за полза на спортистите една чанта, брандирана с нашия известен продукт Black. И общо взето така с целта тя да носи късмет в всичките възможни начинания и срещи на национални екип. Повече от това мисля, че излича да кажа в наша страна. Господин Попов, вие сте да съобщите факта. Добър ден на всички. Действително следе така едни продължителни разговори с фирма Santos. Сключи настоящия договор между Българския футболен съюз и Santos и със съдействието на Puma, които са нас отдавнашен партньор, въз основа на който договор се осъществява сътрудничество, чрез което Santos и Puma предоставят на Българския футболен съюз за неговите членове 70 лекарски чанти, които виждате тук пред вас, които ще бъдат раздадени на членовете на Българския футболен съюз. Както каза господин Константинов, в България футболът не само националният отбор, а и членовете на футболния съюз. Тези чанти ще бъдат раздадени на отборите от А група и на отборите от двете Б групи. В чантите ще има сложени възстановителни средства, с помощта на които могат лекарите да използват при необходимост и колкото се може по-рядко при възникнали контузии на футболистите. Футболният съюз е много благодарен за това сътрудничество. В лицето на Santos ни срещнахме един отговорен и коректен партньор и се надявам, че това е една начална стъпка в бъдещото ни продължително сътрудничество с фирмата Santos. Господин, по-благодарност. И сега първият консуматор на благата е доктор Михаил Илиев. Заповядайте да разкажете какво представлява всъщност тази подкрепа във вид на медицинска чанта. Здравейте на всички. За мен беше много приятно, когато преди няколко месеца изпълнителният директор на Българския футболен съюз господин Попов ме повика за консултация относно възможността за един такъв евентуален договор с фирма Santos. Естествено, че той нямаше представа какво точно представлява и аз мисля, че добре представихме българския спорт, само на българския футбол, тъй като аз специално от 83-та година работя с тази фирма, когато по-възрастните, тук по-сериозните журналисти помнат нейния представител в България, официално беше покойният Сашо Попов, така наречения средния чан. Те са една баскетболна фамилия. Много са ни помагали, аз тогава бях в Славия. Трудни години за снабдяване с медикаменти, получили сме много тогава помощ като мостри, като запознанство с медикаменти, които в България бяха трудно достъпни дори за познаване като наименование. Естествено, че аз приветствах тази идея и благодаря господин Попов, че той се зае така доста сериозно да установи контакти на по-високо ниво. И като знам колко е трудно в отборите не само на Б и В групите в България, но и Р група изпитват големи трудности преди от нашата специфична система на финансиране на клубовете. Вие също сте наясно как става, че последно става за медикаменти и за лечение и възстановяване на футболистите, други са приоритетите на българските футболни президенти в голямата си част. Така че аз съм разговарял още преди няколко месеца с колегите, които очакваха с голямо нетърпение този жест, който аз съм щастлив днес да видя в един реализиран вид и мога да ви уверя, както и представителите на фирмата, че Българския футболен съюз и медицинската комисия ще ги достави точно, коректно на всички наши колеги, които работят в футболните клубове. За нас това е голяма помощ, не го казвам в рекламен дух и стил. Хубаво е, тъй като специфичните медицински чанти трудно се намират дори на българския пазар. Това е което имам да кажа. За мен е удоволствие и смятам, че ние ще задълбочиме връзките с фирмата, която е действително много голяма, с много голям набор от медикаменти,
които са не само за спортни цели, а и за други медицински сектори, фактор са на пазара и мисля, че те ще намерят в наше лице един много сериозен партньор, тъй като сега, когато свършим, аз ще ги покана при нас в служебния ни офис, където ние правиме, ако мога така се изразя, нашето списание медицина и спорт, което е феномен на българския пазар. Имаме конференция на 14 декември, където каним всички журналисти, които се интересуват в Царско село, от 10 до 14 часа, разбира се, с коктейл и за журналистите, и да си пожелаеме една по-хубава Коледа и Нова година за българския футбол и здраве. Мерси. И за мен е удоволствие, че ми хвили тук, даже по времето работа с моите тоя върши. Благодаря на доктор Илия. Думата на господица Модева, търговски директор на Пума, не случайно, логото на Пума и всяка една от тези чанти, връзката между цялата инициатива и Пума е очевидна. Заповядайте. Здравейте. В случая ролята на Пума е по-скоро подпомагаща и второстепенна, но ние бяхме очаровани от тази инициатива на фирма Санто, защото е много важно за българския спорт да разполага с такава подкрепа. Също така пък и като един от спонсорите на националния отбор по футбол и като партньор на доста от отборите ни в тази група, естествено изразихме голямо желание да бъдем част от тази инициатива. Радваме се, че успяхме да предоставим и продуктите, тъй като смея да твърда, че може би сме единствената небългарска фирма, която може веднага да откликне на подобно търсене. И пожелавам успехи за напред да се разшири тази инициатива. Би било много добре и дори да не само като спонсорство, а може би отборите да се замислят да осигурят медикаменти за издръжка за своите спортисти.